Здравейте, уважаеми приятели на Ретро Радио. Пред микрофона е вашият познат инженер Донев. С голяма радост се завърнах в моята родна страна, родината ми България, след като бях на кратко посещение във Франция. Там измислих и своята опера. Първата опера в моя живот. Тя носи заглавието "Безгрижната сладорана". Ще чуете кратко либрето на операта, след което аз ще ви изпълня и увертюрата към операта. И така, в едно малко градче, където хората живеят честно и спокойно, пристига заблудена влакова композиция. Докато се изясни недоразумението, пътниците са настанени в хотел. Между тях е и Ганка Пейчева, по прякор "Безгрижната сладорана". Нейната красота и фриволност бързо завладяват сърцата на местните мъже. Безгрижната сладорана, Ганка Пейчева, се впуска в денонощни изтощителни веселби. Постепенно тя изхарчва всичките си пари и задлъжнява. Сгодява се за кмета на града Марин. В деня преди сватбата влаковата композиция най-после е на път да потегли. Безгрижната сладорана, Ганка Пейчева, отива да изпрати пътниците на гарата. Влакът тръгва, но в последният момент тя се хвърля под колелата на машината и загива. Докато умира, я питат защо го направи, а тя отговаря, че е омръзнало да бъде безгрижна сладорана. Операта завършва с тържествено погребение, което прераства масово увеселение и радост от живота. А сега ще чуете увертюрата към операта "Безгрижната сладорана" от мен, инженер Донев, изпълнена на гребен, използван като инструмент. Изпълнявам аз.